Този го заплюква първо. Той е край. Всички полуфиналисти ще получат награди, автоаксесуари и други принадлежности от фирма Кокер, а победителите гуми осигурени с фирма Мотор Експерт и ваучери за стойност 300 лева за Репсун Шифърско автомобили. И сега победителят Някой са шапка. първо място и победител за днес в клас Б. Аплодисменти за Пламен Атанасов. Пускайте партизани.